Когато бях дете, аз мислих света за едно перфектно място, където всички се разбират и всички могат да станат каквото си поискат. Излиза, че реалният живот е малко по-сложен от това, което си говорим. Реалният живот е по-разхвърлян. И ние всички имаме ограничения и ние всички правим грешки, което означава, че всъщност ние имаме много общо. И това означава, че колкото повече се разбираме един друг, толкова по-приемливи ще станем едни за други. Така че няма значение какъв човек сте, наистина ви насърчавам да се опитате да направите света по-добро. Разгледайте в себе си и разпознайте, че промяната започва с вас. Започва от мен, започва от всички нас. Промяната започва с въпросите към себе си, с себеоткриването, себепознаването. С това, кое ви кара да се чувствате живи или кое ви кара да ставате сутрин и да продължавате всеки Божи ден напред. Кое е нещото, което ви дава сили да продължите да живеете и да сте там, където сте, да сте своята история, да пишете своята история. Всеки ден ние се борим с някакви неща. И всеки ден ние имаме едно на ум за нещата около нас. А защо? Защото всеки има страхове. И всеки иска да ги победи. Всеки от нас е искал да бъде супергерой. Малко или много. И да има сили да победи злото и страховете си. Всеки ден от нас е този герой. Този герой има нужда от енергия, усъвършенстване, развитие, умения и още много неща, за да победи. Но това ли е силата? Това ли е силата, усъвършенстване, развитие, умения, енергия? Откъде е силата? Дефиницията на силата е абсолютно различно нещо във всяка вселена, на всяка планета и във всеки един от нас. Но важното е едно, че ние всички имаме различни вектори и цели в живота. А ние само сме 8 милиарда. 8 милиарда различни истории. И всеки е притеснен, всеки премисля разни неща, всеки има тревоги, иска от себе си много неща. Всеки от нас е затворен в свои стени. В себе си. И тези стени първоначално сигурно го възпират. Изобщо ние се възпираме да разберем и не си признаваме нищо от това. А защо? Защо не си позволяваме да разберем всъщност какво искаме? Или да се освободим? Втурвайки се в живота, ние забравяме да наблюдаваме за себе си. Забравяме изобщо да следим каквото и да е. И позволяваме на страха, колебанията, притеснението и всички тези плашещи неща в живота да ни притиснат. Рискуваме цялото си аз и всичко, което имаме за живота. Това не е толкова грешно. Защото просто без риск няма успех. Но и успехът изисква от себе си да имаме баланс за всички аспекти в живота. Да имаме баланс между нашия храм и нашата душа. И в момента не ви давам никакви инструкции. Не ви давам to-do list, не ви промотирам продукт, не ви пропагандирам някакви действия, каквито да правите и така нататък. А по-скоро искам да бъда онази вълшебна фония, за която ние говорим постоянно. Но да не ви наливам знания, а да ви излея едно поле за размисъл за самите вас. Да осъзнаете, че се започва с себе си, с въпросите. Къде сте? Какво правите? Какво обичате? Какво харесвате? Какво сте постигнали? Какво искате да направите днес? Какво искате да направите утре? Какво искате да постигнете след година? След 2? Коя е вашата мечта? И така нататък. Тези въпроси всъщност ще помогнат изключително много. Защото всеки от нас има шанс да представи пред света точно това какво иска и кой всъщност е той. Всеки от нас е главният герой на една своя приказка. И тази приказка ние я пишем. Ние сме писателят и ние ще решим дали сме тези, които да бъдем главните герои, дали ще се подчиним и дали ще се борим всъщност. Но силата. Какво в крайна сметка е силата? Знаете ли, планетата ни е един голям, сложен механизъм.
в който просто всичко е свързано. И независимо каквото и да се променя, каквото и да се случва, той остава цялостен. Същото е и с нас. Ще се чувстваме цялостни и ще продължаваме да се чувстваме цялостни само единствено ако започнем не от външното, а от вътрешното. От самите нас. Силата е различна за всеки. И всеки трябва да я открие. Но тя не е за откриване, защото тя е във всеки един от нас. Тя е с мен, тя е с нас, тя е с вас целия ви живот. Вие само трябва да дръзнете и да се осмелеете да я срещнете лице в лице. В гледалото. И ви насърчавам да се опитате, защото ще има невероятен ефект. И не позволявайте на този ефект да спре, защото преди вас някой друг се замислил за тези неща. Преди вас някой друг е разбирал, че ако започне от себе си и ако се замисли и разгледа добре в себе си, че всъщност промяната започва от вас. Започва от мен и започва от всички нас.